Добър ден, скъпи ученици в България! Добре дошли на уроци по китайски за начинаещи на Лина Ондина. Днес ще проведем нашият 26-ти урок, който знаете, че се отнася за чертенето на пинин и за правилата, които ще видим днес са нашата втора част. В миналият урок направихме първата част, която беше от първо до четвърто правило. Днес ще видим от пето до седмо. Всъщност аз ви привеждам това, което е в учебника по китайски, така че не съм се взела да ви обяснявам всичките правила за изписването на пинин. И днес ще ви покажа учебника, който е този. Значи, написано е, че е елементарен курс по разговорен китайски. Това е учебника, първата част, който е съставен от 25 урока. Има и това е, да кажем, речника. Думите са публикувани отделно от учебника. Но, да кажем, с записа, който аз не мога да го поставя в уроците, но пък мога да ви ги прочита, да кажем, лично. Има едно CD, един компакт диск и, да кажем, уроците са така. Първо ви ги четат бавно, всеки един урок, защото това е курса за начинащи. И втори път същия текст се чете малко по-бързо, след което ви четат всичките думи от урока, които са, да кажем, сега вече имаме около 30 на думи на урок. Аз затова ви разделям уроците на две, за да мога да ги поставя на един лист, за да можете и вие да си ги, да кажем, научите. Така че ако се съсредоточите върху изучаването на всички неща, които ви преподавам, трябва да знаете, че и се научите даже и да пишете и можете да започнете да преписвате уроците. Значи, когато стигнем, да кажем, до стотният йероглифа в изписването на йероглифите, можете да започнете да си преписвате уроците в къщи, да се върнете назад и, да кажем, да започнете от първи урок, думите и всичко това. Както знаете, има 6 степени, 6 вида способности да можете да кажете, че познавате един иероглиф. Значи, всичките тези, след стотният иероглифа на изписването, ще започна да ви давам изречения с тези, които бяха първите, защото съвсем в началото не можех да ви давам изречения. Значи, това е една от способностите, да можете да слагате иероглифът в изречение и да можете да знаете, да кажем, каква функция изпълнява в изречението, за да стане ваша дума и да влезе във вашия речник. И така, за да можете да си го използвате и вие. Защото думите остават само думи, ако не ги учим да ги пишем. Знаете, че при някои езици няма смисъл да преписваме текстовете, но в китайският има много голямо значение. Така че, да кажем, тук в Италия имах ученици, които са, да кажем, от третата възраст и са ми споделяли, че чуват по 20 пъти един урок и все пак казват: нищо не разбирам. Това е нормално, не се притеснявайте. Трябва да сте по-упорити и да продължавате. Не се, да кажем, насилвайте много. Когато се изморите, починете си, вземете си с нещо друго и после се върнете към дейността, към изучаването на китайски. Да кажем, аз съм запозната с този психологически процес, защото в Китай това се случва много често. Да кажем, мозъка да се отказва да се занимаваш с каквато и да е дейност, свързана с китайския, но това отминава. Значи,
продължаваме с нашите уроци. Ето, днес ще се занимаваме с правилата за изписването на пенин, втора част, както ви казах. Това е страница 15 от учебника, който ви показах. И втората точка – четене. Това е едно упражнение от страница 16. Значи, можем да започнем нашия урок. Благодаря ви, че ме гледайте. Не забравяйте да се запишете на канала, за да можете да си смъкнете материала, който слагам за вас. И нека да преминем към нашата работа. Значи, петото правило казва така. Когато финалните срички започват с U, или което е, това е едно U с две точки отгоре, без начална, което означава, че няма съгласна, то двете точки над U не се пишат. Примери. Примерите са тези. U, UE, UN, UN. Уна. Окей. Това беше нашето пето правило. Нашето, да кажем, не е наше, но кога мога да ви послужат тези правила? Когато, да кажем, си опитвате да изпишете пинят на някой иероглиф и знаете как се произнася, но не ви идват на ум, да кажем, буквите, които трябва да изпишете. Ето тези правила могат да ви послужат, за да ви подскажат и да не сбъркате, да кажем, в изписването. Защото и пининът се учи. Да кажем, тук в Италия има един учебник, който е за начинащи, в който са включени 20 урока и всичките 20 урока има упражнения за изписването на пинин. Например, дават ви изречения, които са на китайски и вие трябва да изпишете тези думи в пинина. Да кажем, тези изречения са свързани с текста, който се учи. Така че вие всичките неща, които учиме, които аз ви изпращам като материал и има пинин, можете да направите, ако сте научили да ги четете, сега можете да си ги отпечатате и да си изпробвате да пишете само пининът или пък да се научите да изписвате изреченията с пинин. И така да можете да запомните кой иероглиф на кое, да кажем, на коя сричка в пининът отговаря, също се учи. Защото когато се учат думите в китайски, се учи писането, как се произнася, как се чете, как се превежда. Вие ги знаете всичките тези шесте способности. Значи, шестото правило е, когато Yo, way, a when с начални се изписват и у, у, и, е, у, ен. Това са примерите, извинете. New, liu, guay, hun. Значи, това беше шестото правило. Да не забравяме, тук да ги произнасяме. Това е как се произнасят, а това е как се изписват всъщност. И тук как влизат в срички на пинин. Седмото правило е, ударенията винаги се поставят върху гласните. И трябва да запомните реда им. Първата е А, после е О, Е, И, У. И накрая е това У с две точки. И точно в реда, в който са изписани тук, трябва да ги научите как са, нали? Това значи, че ако има сричката А, се поставя върху А. Ако има А и О, то А има предимство, понеже е на първо място. Ако има А, Е, Е, върху А. Ако има О, Е, Е, ще бъде върху О. И така нататък. Когато ударението обаче е върху И, значи точката на И се маха и се поставя ударението вместо нея. Да кажем, ето тук, как е, например, примера джин. Виждате, тук няма точка, но е сложено ударението. И пак примерите за тези ударения са ето тук. Виждате, кай, джао, тяо, гуа, тие, дзоу, джин, джу. Значи, виждате, тук има А, Е, И, И, И и следва да е върху А, защото А е на първо място. Когато имаме А и О, също върху А. Когато имаме Ти, А, О, вижте, тук имаме три. Тяо се поставя върху А, защото А е винаги първа. Гуа също върху А. Тук имаме И, Е, Е, Тие
и се поставя върху е, защото и е след е. Дзоу се поставя върху о, защото у е предпоследната. И тук е джин, тук е единствена и джи. Значи това е. И последната, да кажем, фраза е такава. За финалникато ю е away, ударението е или върху у, или върху и. Тук вече трябва да ги знаете къде се, трябва да ги научите за всяка една, да кажем, дума отделно. Преземпио, може да е дю върху у и може да е хуей върху и. Значи, това е за днеска по повод правилата за изписването на пинин. Нека да видим четенето на упражнение 2. Значи започваме с четенето. Тук в материала съм ви поставила втори начин как се четат на пинин. Последното изписване на пинин е как се произнасят. И съм ви написала и преводът на думата. Например, сяо, дзе, тук са две трети ударения, обаче знаете, че се произнася сяо, дзе, защото ние не можем като се спрем и кажем на някоя госпожица да нарежем думата, за да можем да я произнесем според правилата, нали? Сяо, дзе, точно като ни, хао, не. Трябва да кажем сяо, дзе. Окей? Значи, сяо дзе означава госпожица. Нали? Нали са две трети, значи тук става нали, второ и трето. Тук се променя. Това означава къде, ако си спомняте. Значи, е-сю. И това също се променя, става второ е и тук сю остава трето. Е-сю. Значи, следващата дума е шоу бяо. Шоу бяо означава ръчен часовник и се произнася шоу бяо. И последната от този пример А са фу дао. Значи, тук фу дао не съм ви написала какво е, защото може да бъде или човек, който помага, учебен асистент, а може да бъде също и глагол, който означава помагам на някого да учи. Значи, четем ги още веднъж, както се четат. Сяо дзе, на ли, е, сю, шоу, бяо, фу, дао. Значи така. Ето сега тук с и. Знаете, че с и, с пу, имахме специално, да кажем, как се променят ударенията. Нека да видим упражнението. И джо. Тук са две първи. Знаете, че две първи не могат да стоят заедно. И първото първо става четвърто. И джо, което означава една седмица. И джон означава един тип и също става четвърто тук и джон. После и г. И г означава един, една, едно. Това е класификатор, който може да се каже, че е универсален. Когато не знаете някоя група от предмети какъв класификатор да използва, можете винаги да кажете и г. Даже и да сбъркате, могат и да ви разберат. Значи, надеждата крепи човека. Значи, тук става също и четвърто ударение и г. Не. Тук става второ и четвърто, защото това е четвърто обикновено. Тук са го дали като неутрално, значи тук трябва да е второ и г. Подчертава се г. Едно. После. Тук съм сбъркала. Тук съм сбъркала една буквичка. И тук трябва да има дзен. И дзен. И тук става също един документ. Може да означава и документ, може да означава и дреха, когато се отнася за горната част на дрехи.
всъщност блуза и така нататък. Значи това се чете. Да видиме. И дзен. Това става второ и четвъртото си остава. Значи и джин са две първи. И когато трябва да го произнасяме, става и джин, четвърто и четвърто и първо. Значи и джин означава половин килограм, означава 500 грама. Окей? Okay. После следва и чи, което е и четвърто, и чи остава трето. Ако си спомняте правилото, така, това е даже един начин да си припомним и правилата, как се чете. Аз гледам тук дали съм го написала правилно, за да не ви го дам грешно. Значи, и чи означава заедно. Следващото с и е и хуей. Are. Ако отидете на плеко и го сложите като заглавно това, да ви го прочете, ще ви го прочете така. Но ако отидете в изречение и е написано с архуа, както знаем, може да бъде с архуа това, и ще ви го прочете и хор, и хор. Значи, вие не трябва само да го чуете отгоре, когато е изписано и когато ви го произнася, но трябва да учите, когато е в изречение. Ще видите, че ви го произнася по съвсем друг начин. Много от думите, които имат архуа, ви ги произнасят насечено, защото, даже защото гласовете на плекото малко са, да кажем, електронни гласове и те не знаят, не си дават сметка или пък не могат да бъдат програмирали да го произнесат, както би го произнесъл един, да кажем, човек. Но ако отидете в изречение, когато е това използвано, този, да кажем, израз, можете да го чуете така. И хор. Значи, казахме, за всички, които имат архуа, се отнася това. Значи, и чу. И хуар означава малко, след един миг, един момент. Значи, и джу, това означава едно изречение. И ще бъде втори тон и четвърти, защото тук имаме четвърти. И джу. Значи, за да дадем сила на гласа, да произнесем четвъртото като гилотина, значи трябва да направим и нагоре и пой. Да сложим четвъртия тон правилно. Значи и пин. И пин означава една бутилка. Знаете, че една бутилка може да бъде използвана и като класификатор. Значи една бутилка бира, една бутилка вино и така нататък. Една бутилка натурална вода и така нататък. И ц означава един път, но това е класификатор също и за, да кажем, за забавления, за срещи и така нататък. Значи и ца, знаем, че първо и четвърто не могат да стоят заедно, значи първото тук на и става второ и става и ца. Значи така, правилно. Нека да видим последните на буквата чи. Значи пуча означава не яде. Пуджун означава не разрешава. Тук няма да кажем промяна в произнасянето, защото да кажем ударенията са съвместими. Това е четвърто първо и това е четвърто трето. Значи, когато имаме пучу, ето тук трябва да има промяна, защото не могат да стоят две четвърти едно до друго. И това първото на пу става второ. Става пучу, което означава не отива. Това казвахме не разрешава, не отива. Пудуей. И пудуей също не може да стоят заедно, защото са две четвърти и става пудуей, което означава не е правилно или пък грешно. Пусин, тук е четвърто и второ, което означава не е добре, това си остава. Пудзао означава късно е, не е рано, в смисъл. После обърнете внимание на
Пумай, което са две четвърти, не е правилно да се изговарят, тук трябва да стане второ. Пумай, четвърто. И това пумай. Пумай. Значи, това не се променя. Това обаче се променя в произношението. Обърнете внимание на двата иероглифа. Едното означава това пумай с четвърти тон, означава не продава. А пък това е пумай, означава не купува. Значи, за да ги запомните, кое е продава, кое е купува, значи продава е това, което има едно плюсче отгоре, значи, че той като е продал, е реализирал някаква печалба, ето. А тук е този, който купува, нали? Защото иероглифите са същите, с малка разлика, че това на продава има едно плюсче отгоре. Значи, така ще ги запомните. И трябва да знаете, че когато се каже някой, който се занимава с експорт-импорт, те казват ниганшанма, нидзошанма, какъв е твоят занаят, какво правиш? Те казват май-май. Май-май, което означава експорт-импорт. Значи така, нека да видим последните две. Пудзай. Значи това две четвърти не стоят заедно, става второ пудзай. Имате го тук. И последното е пула. Пула. Пудзай означава отсъства, не присъства. Окей? Когато се пита в дневника учителя, гледа и казва, този ученик тук ли е? И когато той отсъства, казват пудзай. Окей? И последното е пула, което също става второ. Пула, което означава не лютиво. Значи, благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятно учене. Не забравяйте, стойте си у дома, пазете живота, вашият и на другите. И занимавайте се с изучаването на китайски език. Благодаря ви още веднъж за вниманието. И до следващите ни срещи. Да, дзя, сие, ни мен, дзай, цен.